Здравейте и добре дошли в подкаста на 35 TV. Днес темата ни е определя ли музиката характера и сме се събрали тук с Божидар от 10А и с Лора от 8Г. Сега те ще се представят, ще разберем повече защо са тук и какво могат и какво правят с музика и след това ще ги попитам няколко много интересни въпроса. Ако сте съгласни с тях или точно обратното искате да им противоречите, може да заповядате долу в коментарите. Така, да започнем. Божидар, представи се за публиката. Здравейте, казвам се Божидар Георгиев от 10-я клас и съм на 16 години. Занимавам се с музика от много малък. Като малък съм пял в група около 7-8 години, с която спечелихме много конкурси и записвахме песни. И сега имам интерес към музика и свира на китара. Имам собствена песен и предстои сега да излезе още една такава. Прекрасно. Лора, ти? Аз съм като цяло любител, слушател на музиката. Нищо интересно за мен. По принцип имам доста разширен, разширен вкус за музика, мога да го нарека. Слушам всичко. Това е. Но преди да започнем, ще махна тази шапка, защото ми завря главата. Тук е Жега в нашото прекрасно студио. Сега, главният въпрос. Определя ли според вас музиката характера на един човек? Нека да започнем от дамите първо. Лора? Според мен, да кажем, характера определя музиката, която ще слушаш. Защото когато си с вече създаден характер, ти можеш да прецениш какво искаш да чуеш в текста на една песен или в мелодията. Не мисля, че като си от малък слушаш определен вид музика, тази музика може да промени характера ти. Тоест, ако от малък слушаш музика за убийства, за наркотици, за подобни неща, няма ли ти да си като голям, примерно така се говори, че малките деца, като слушат тази музика, ще израснат да са такива гангстери едва ли не. Затова, примерно, навсякъде, където има в онлайн приложенията за музика, там музиката е определена с експлисит, възрастово ограничение. Точно сигурно заради такава причина. Сериозно едно голямо имат някои музички. За експлисит от английски идва. Добре, Божидар, твоето мнение какво е? Според теб определя ли музиката характера? Според мен да, защото когато си тъжен, когато човек е тъжен или затворен в себе си, той слуша по-тъжна музика и Това не зависи ли по-скоро от настроението на човека в дадения момент? Да, това по-скоро аз би казал, че е като настроение. Как бяха музиките? Мажорна? Не. Минорна, да. По-скоро така минорна музика. Нали? Това е цялото нещо, минорната музика да е така по-тъжна, по-негативна. Когато човек е щастлив, слуша по-мажорна музика, така да кажа. И според мен да, определя музиката характера на човек. Добре, а не мислиш, че примерно металите и подобни такива не се слушат от малки такива, т.е. те няма общо толкова с чувствата, които изпитват тази музика, просто те са свикнали примерно от малки с тази музика или нещо подобно. Не мисля, че това до някъде ги определя, защото то определя как се обличат, предполагам трябва да определя как се държат, какви ценности имат. Да, но реално те не са винаги в едно и също състояние на духа, има предвид. Не винаги изпитват една и съща емоция, за да слушат една и съща песен или същи жанр. Така че... Говорейки за жанр, какви са вашите любими жанрове музика? Без чалга. Чалгата тук е забранена, нали? Моя любим жанр е поп музиката и като цяло през ежедневието си аз слушам най-много поп музика и от време на време и рок-н-рол, когато съм по-преповдигнато настроение. Лора, ти, кой е твой любим жанр? Честно имам преди слушам всичко, зависи наистина от настройката ми в дадения ден и настроението, в което съм. Да кажем, чувствам се по-тъжна, слушам по-бавна музика, да кажем блуз, нещо такова. Има моменти, в които даже слушам части от мюзикали, зависи. Пънк, метал, поп, джаз, каквото и да е. Стига да отговаря на сегашното ми състояние, значи ще го слушам. Вие като слушате песни, замислите ли се повече в текста или повече се заслушате в мелодията? Защото аз лично съм човек, който повече ще слуша мелодията,
Разбира се, има някои текстове, които някои песни имат наистина ужасни текстове и те ме карат да не искам да слушам, макар че е с добра мелодия, но най-вече по мелодията и по инструментите си падам аз. Със сигурност се заслушвам в текстовете, когато има песен с лош текст, избягвам да слушам такива, но и това зависи също и от настроението на човека. Да, наистина при мен зависи от настроението. Имам преди, в някои ситуации, ако наистина си в някакво еуфорично настроение, ти пуснат хубава мелодия, щастлива мелодия, с лош текст и няма да се замислиш чак толкова върху текста, по-скоро ще усетиш самото настроение на музиката. И аз по-скоро на това разчитам през повечето време, но понякога просто, аз да кажем, винаги имам някаква песен в ума си. Да кажем, в момента може да се сети за някакъв текст от някаква частичен текст. Имам преди просто отказ от текст и просто си пускам музиката, от която, нали, от този текст. И като цяло по този начин си избирам какво да слушам в момента. По-скоро ми го шепнат в съвет. Честно казано, да искам да ви споделя с вас и с нашите драги зрители. Ще споделя моето мнение за една група, надявам се вие след това да ме последвате да се разговорим малко. Вие какво мислите за МБТ и общо взето цялата им, как да кажа, слушателите им, защото по-голямата част от слушателите им могат да се категоризират като един стереотип. Най-вече са, как да го кажа, лошите деца. Да, гангстерите, нали, които мислят, че е много готино. Много е готино да седиш и да пушиш в тоалетните в училище, примерно. Или колко е готино да се биеш на улицата, или да биеш другите, или да си пияница, или с наркотици да се занимаваш, примерно. Защото наистина има много хора, които слушат тази музика и наистина си викат, о, да, братле, това е много готино, айде да ходим, да таковаме. Наистина, просто съм го виждал, наистина, пред нашето собствено училище съм го виждал, пред други училища съм го виждал, на улицата съм го виждал. И просто всичко общо на този стереотип, всичките слушат МБТ. МБТ, съжалявам, но не могат да пеят. Те не пеят, те просто казват те каквото и да пеят завършват на те се опитват да крещат, докато шепнат. Обичаме да пиеме! Така, не знам, наистина, въобще не мога да ги слушам. Веднъж се опитах да ги слушам, да видя какво толкова им харесват хората и не можах, не издържах една песен. Често казано, аз допреди, сега ще ме издадат с парцалите, но преди месец си мислех, че МБТ е някакво съкръщение за БДЖ. МБТ влакове. Звучи добре. Но реално аз не съм ги чувала, не мисля, че съм ги чувала, поне не знам, че са МБТ. Имам преди, не мога да дам адекватно мнение по въпроса, но ако е това, за което си мисля, ако е онзи вулгарния българския рап, както ти го описа с това, с удължаването накрая, не съм могъл привършити. И аз да си призная, аз не съм ги слушал. Просто не е мой стил, но не подкрепям със сигурност това, което правят. С тези вулгаризми, които се използват и така. И плюс това, те обучават и, нали... Малото поколение. Да, малото поколение там се прехвърля. Много харесвам да говорим като стари хора, това ми е любимото. Младото поколение, ние не сме младото поколение. Между другото, вече не сме. Вече не сме младото поколение. Младото поколение вече са след 2010-та родените. Всъщност, те са другото поколение след нас. Ние сме старото поколение. Следващия път искам да ми сложиш до тук прежда. Да си плета. И две такива ще ти купа, да. 10 часов стрим плетене. Най-накрая ще има giveaway. Идеята за следващия път, да го запомним. С каква музика сте израснали? Тоест, какъв е вкуса на вашите родители? Защото аз поне съм го забелязал, че много хора стилът им за музика произлиза от техните родители или от приятелите им като малки. Общо идва, вкуса им на повечето хора от музиката идва от ранната детска възраст. Според вас, Божидаре, ти примерно как така се запали по музиката като цяло? Аз много харесвам музика и като малък пях в група и оттам ми тръгна големия интерес за музика. Участвахме в много конкурси, печелихме първи места.
записвахме песни за учебници по музика и така се запалих. И след това, когато групата се разпадна, продължих да творя музика и вече подготвям втора песен. А каква музика всъщност сте изпълнявали? Тоест за учебник, но какъв жанр? Поп музика, най-вече поп музика, но имахме и изпълнения на рок музика и... Но ти каза, че поп ти е най-любим, нали така? Да. А вашите като малък слушали ли са около тебе повече поп? В смисъл, имаш някакви такива спомени? Или дали те сте изградили да слушаш поп или това е било като... Нямам такива спомени, но те със сигурност като малки не са слушали поп музика, защото... Ти като си бил малък всъщност. Не те като са били малък. Като съм бил малък, те са слушали рок музика и са ме водили на рок концерти, което е интересно, но не съм прихванал този вкус за музика явно. Интересно, значи аз съм грешен, защото аз наистина си мислех, че така ако се изкарва детето на рок музика от малко или от такова, би трябвало да израсне да харесва рок музика. Лора, ти нещо да добавиш? Твоето мнение какво е? Не зависи, не винаги. Има пред тенденциалното е наистина да се приема от родителите, нали, вкуса за музика. Идеята е, че да кажем, аз съм израснала с майка ми, баща ми малко се изнесе. По принцип той слуша джаз като цяло, предпочита джаз, което също може да бъде заложено и в гените, защото аз продължавам да слушам джаз, въпреки че не съм израснала с него. Но тя слуша като цяло по-хармонична музика, слуша, нали, тази старата чалга, също поп, блуз, някакви такива, но в същото време аз винаги съм била отворена към новите жанрове, към нещо ново изобщо. И съм пробвала. И като цяло не съм намерила нещо, което да не ми харесва, освен определени песни, но това си е, нали, вече субективно, не е за целия жанр. Сега да ви попитам, всъщност да ви разкажа откъде се зароди самия въпрос. Наскоро си говорихме как чалгата всъщност определя характера на много млади хора. Тоест, че те като я слушат по дискотеките, си казват тази ценност, че всъщност е готино ти да си харчиш парите в дискотеката, да оставаш по 100-200 лева там. Или да правиш различни глупости, ако мога така да се изразя. Според вас, това вярно ли е и вие за или против чалгата сте като цяло, като идея? Лора? Реално както ти се изрази там в клубове, дискотеки и така нататък, се пуска основно такава музика и може би техно и т.н. но като в повечето кръчми се слуша това. Но не означава, че това е главният вкус на един човек и също така не означава, че ще израсне слушайки само това. Защото аз, да кажем, приятели на моите родители са слушали само такава музика, като са били на нашата възраст и след това са израснали да слушат нещо друго и да харесат нещо друго. Съгласен с тебе. И аз на купони, като се събера, слушам аз чалга. За сега съм сравнително окей човек. Но искам да питам, ако само това слушаш, ако това ти е любимия стил, имаш любимите ти изпълнители са чалгаджи, това променя ли всъщност характера на човека? Социално оградено това? Много зависи от текста. Имам предвид, самата музика, като мелодия не е проблем. В повечето случаи, освен ако не подтиква, нали, самия мозък към агресия и т.н. но в повечето случаи не е така при чалгата. По-скоро е текста, който го прави. Имам предвид всичките там вулгарни неща, цинизмите и т.н., които обучават реално, програмират ума да мисли по този начин и оттам идва и, нали, измяната в характера. Може според тебе твоето мнение? Да, и моето мнение е, че има в повечето текстове на чалга песни има много вулгаризми, неща, които не са добри за младото поколение, но като цяло има и много добри песни, които са стойностни. Да, като цяло наистина зависи от текста. Да, текстът много зависи и е много важна част от самата песен. Особено при положение, че е народният ни език и ние го разбираме. Да. Не е като да го слушаме на, не знам, на африкански. Да, така е. Между другото, това сега ме завежда един друг въпрос. Вие кой предпочитате? Българска или чужда, най-вече английска музика? Аз слушам само българска музика. И от дете, и сега слушам само българска музика, не знам защо, но
някакси тя по-ме влече и слушам и чуждестранна, но най-вече българска. Тоест... Български рок, нашата българска рок така сфера не е толкова добре развита. Има много хубави групи, но аз сещам за около 3 групи, може би, на кръст. Предполагам, ти знаеш повече? Да, но аз слушам всякакъв стил българска музика и коя ти е любимата българска група? българска група, Или изпълнител? за български изпълнител, може би Графа или Криско, но за групи нямам любими. Аз пък имам любима група, ти не ме питам, аз ще ти отговоря на въпроса. Моята любима група, всъщност тя е една много стара. За мен е много стара, за някои хора сигурно няма да е много стара. Обратен ефект. Те са такава рок група от 90-те, ще излъжа от кога са точно. Сега много ми харесва как ми попадат въпросите един след друг. Вие слушате ли, харесате ли стари песни? Ретро музика? Лора, ти? Ами, като цяло аз наистина балансирам във всички отношения, като цяло, нали, с новата, с старата, с бързата, с бавната и т.н. Така че аз слушам всичко, пак казвам. Тоест, аз може да си пусна и единия тип стара музика, да кажем бродвейска музика, нали? Може да си пусна и стара българска музика, може да си пусна стара испанска музика, която също харесвам, защото тя реално е стереотипната за тяхната държава и е хубава. Имам предвид, на мен ми харесва, не знам за вас. Но да, аз слушам. Такава. И? Аз като цяло по-скоро слушам сам по-нова музика, но и от старите понякога слушам, защото е важно да ценим и миналото. Да, и като цяло може да предостави, нали, ако разбираме текста, естествено, може да ни покаже каква е била гледната точка на човека, който е писал по това време. И да ни предаде от мислите му и изживяването по това време. Като цяло. Аз лично да ви кажа, не харесвам въобще новата музика. Тоест, много рядко от новите песни, било то български или английски, много рядко нещо ми допада. Особено сега с женските рапъри. Тоест тези Cardi B и подобни. Защото тяхната музика е... Самият текст е несъстоятелен, малко се говорят глупости и като сетиш, че това са песни, които едва ли не са за феминисти, нали, те са направени едва ли не за жените да ги слушат, да се чувстват силни. Ако такива, не знам дали сте чували тяхни песни, как звучат, говорят се за... Да, много вулгарни текстове, не мога да ги кажа тук пред камера, но наистина просто на Cardi B специфично са и много... Една от най-известните песни е самото заглавие е вулгарност. И не знам как това се чаква едно момиче да се чувства силна от такава песен. Лора, ти можеш ли да се чувстваш? Разбираш ли за какво говоря? Сеш ли на къде бива? Точно нея не съм я слушала, но да кажем, мога да спомена още един изпълнител, който ми звучи като определението, което ти даваш, нали, като описанието. Лео Марико, като цяло, но в зависимост наистина от настроението на човека му се слуша различна музика. Не е лошо да се знаят вулгаризмите, но не е препоръчително да се използват нали, в ежедневието, имам предвид непрекъснато. Защото когато започнеш да си мислиш, че това е нормалният начин на говорене, тогава вече става лошо, защото това не е нормалният начин на говорене. Имам предвид, има си лексикален български език и той се използва точно за ежедневна употреба. И може малко да се промени, но не е нужно всяка втора дума да е псевдоня като цяло. Не е добре. Нали? Но иначе, как въздейства тази музика? Добре въздейства, зависи наистина от настроението, защото ако ми я пуснеш докато ми се реве нещо, надали ще се почувствам силно от това, по-скоро само ще ме ядоса. Докато ако си в подходящото настроение, подходящата обстановка и така нататък едни други фактори като цяло, евентуално може би. Мисля, че нещо можеш ли да добавиш? Да, и в българската музика има много вулгарен текстове, но всяка музика е направена за типаж хора, които я слушат. Ти беше казал, че пишеш песни, нали, музика. Да. В тях ти больше вулгарности. Не. Каква е избраната ти аудитория?
Какво искаш да достигнеш? Да, обща аудитория, всякакви възрасти, но главно тинейджерите и младото поколение. А какво ти дава музата да напишеш тези текстове? Примерно, когато съм тъжен за нещо или имам някаква лоша ситуация, която ми се е случила и ми идва муза в главата и започвам да пиша Тъжна ситуация? Да, което е интересно. Да, аз ще кажа, защото много хора точно като са тъжни не им се прави абсолютно нищо. Искат да лежат и да спят, да не правят нищо. Това е много хубаво, че използваш така тъгата за... Мен ме мотивира тъгата, да. А твоите песни по-щастливи ли са, по-тъжни, по-минорни ли са? За сега са щастливи, но ще издам след скоро време и тъжни песни ще има. С по-минорно настроение, да. И като за последен въпрос, да ви попитам, според вас, музиката определя ли стила на обличане? Защото аз съм чувал, че сега така известният алтернативен стил на обличане всъщност произлиза от музиката, че произлиза от панкарския и от панкарския рок и също така от един подтип рок, който никога не съм слушал всъщност, наречен грънч. Грънч, да, с Г. Знаете ли нещо повече, най-вече към Лора гледам, знаете ли нещо повече за това според вас? Музиката определя ли като цяло стила на обличане на един човек и на вас лично определя ли ви го? Зависи. Като цяло, когато човек е свикнал да подражава, защото човекът е свикнал да подражава, той гледа, да кажем, как се облича вокалиста на групата или единия изпълнител, защото някои са си солови изпълнители. Просто когато видиш, че той се облича по този начин, ти искаш да бъдеш като него, защото той ти е любим. Следователно, ти започваш да се обличаш като него, да се опитваш да му подражаваш, да излезеш като него, да говориш като него, да жестикулираш като него, ако мога така да се изразя. Като цяло, не е казано, че е само алтернатив, видът, който може да бъде определен от музиката, може да са... Има си някакъв стереотип, предполагам, за чалгата, има си стереотип за рапа, има си стереотип за други стилове, за които в момента не се сещам, но да, според мен го определя. И според мен, когато даден изпълнител да е пример за подражание за някои хора, и те се стремят да бъдат като него и се обличат някои по същия начин, други по-екстравагантно, ако слушаш чалга. И да. Как по-екстравагантно се обличат хората с чалга? Аз не съм забрал, те се обличат по някакъв специфичен начин. Факт е, че повечето по принцип обичат да изглеждат по-разголени, някои са с... Да не спазват дрес-кода на училището. Все пак сме пропаганда, така все пак сме шоу за учениците. Добре, благодаря ви, че присъствахте и двамата. Ще ви поканим, може би, някой друг път отново. Благодаря на зрителите, че гледахте. Дано ви е харесало и ще се видим отново следващия път. Довиждане! Мила моя мамо. Може нещо малко по-артистично, малко от танцмаци. Behind the scenes. Пожелайте, дайте да спра това. Съм го чул в училище, не си спомням. Защо не? Вчера го говорихме. Вчера сме изтрили всичко! Не заради това. Говорихме, че до 7-ми клас учиш до ре ми фасола си. Ох, майко! Остава за making of. Да бъде хората да ми се плакат в коментарите да ми излезне клипа. Защо ме прекъсва? Хапу! Пак ще го запитам. Питай го! Ти после ще изтриваш. Ще изтриваш малко. Не стават. Чакайте,